1 февруари Православната църква почита паметта на Свети Трифон. Той е един от раннохристианските светци. Житието му го определя като мъченик, лечител, чудотворец. Свети Трифон е роден в град Апамия, провинция Фригия, Мала Азия, в семейство на християни. Едва 17 годишен Трифон си спечелва голяма слава. По чудотворен начин той излекувал дъщерята на самия император Гордиан III. Наследникът на Гордиан обаче, Деций Траян, се превръща в непримирим враг на християнското учение. Той заповядва всички по-тачени християни да бъдат изправени пред съд. Сред тях е и Трифон, който не пожелава да се отрече от вярата си и загива като мъченик. В иконографията светецът най-често е изобразяван като голобрат младеж, но не са малко и иконите, на които е нарисуван с брада и буйна гъста коса. С това се подчертава неговия скромен произход и фактът, че е прекарал целия си живот на полето. Винаги е облечен в дълъг хитон и туника. Интересни са и символите, които държи в ръката си. Първоначално, преди да бъде обявен за светец патрон на лозарството, Свети Трифон е изобразяван като всички мъченици, с кръст в дясната си ръка. По-късно светецът отново е рисуван с кръст в дясната си ръка, но в лявата има малък сърп, основното оръдие за обработката на лозята и градините. Срещат се и икони, на които Свети Трифон държи кутия с медицински инструменти – лозов клон, отрупан с плодове, плетен кош, а в руската иконография светецът най-често държи сокол. Твоят мъченик, Господи, при своето страдание прие от Тебе, нашия Бог, нетленен венец, защото имащ Твоята подкрепа, мъчителите повали и съкруши на демоните безсилната дързост. С неговите молитви спаси нашите души. Здравейте, уважаеми зрители на телевизионното предаване Да сме живи, да сме здрави. В началото на днешната ни среща ви разказахме за светецът мъченик Трифон, а в следващите минути предстои да ви потопим и в атмосферата на народния празник Трифонов ден. По нов стил народът ни го отбелязва на 1 февруари, но в някои краища на България Трифонов ден продължава да се чества на 14-я ден от втория месец на годината. По произход Свети Трифон е от малоазийската област Фригия, считана за една от прародините на лозата и виното. Вероятно заради това светецът е обявен за покровител на лозарите, градинарите, кръчмарите. Честит празник на всички, които са свързани с лозарството в България. И разбира се, на здраве!
Според някои етнографии, произходът на народния празник Трифонов ден може да се потърси в древността, когато са се отбелязвали шумно Дионисиевите празници на виното, лозята, веселието. В по-ново време Трифонов ден е включен към цикъл от три последователни дни, наречени Трифонци. 1 февруари – Трифонов ден, 2 февруари – Сретение Господне и 3 февруари – Свети Симеон. Нашият народ нарича Трифонов ден още Трифон Заразан, Заразанов ден, Трифон Чипия, Трифон Пияницата. На Трифонов ден е почти задължително стопанинът да се почерпи както се полага. Смята се, че това ще донесе изобилие от грозде през следващата година. От тук идва и наименованието на празника Трифон Пияницата. Името Трифон Чипия, празникът, носи от легендата за Трифон, който замахнал се сърпа и си отрязал носа. Трифон Заразан пък идва от зарязване. На 1 февруари се извършва първото обредно зарязване на лозите. Да сме живи, да сме здрави, ви запознахме с житието на Свети Трифон. Стана дума и за народното честване на Трифонов ден. Но ще спра с разказите до тук, защото имаме намерението да ви потопим в автентичната атмосфера на празника. Чрез камерата на Да сме живи, да сме здрави ще ви отведем в Сухиндол, където този ден се отбелязва подобаващо. Знаете, Сухиндол е известен с лозарството и винопроизводството. Ето защо точно на Трифонов ден там се организират големи тържества, в които участват не само местните жители, но и гости от други населени места, официални лица, фолклорни групи. Препоръчвам ви да видите всичко и да усетите празника истински. Празник. Благодаря на вас, хубав ден и честит празник, да сте живи и здрави и всичко най-добро желая. И как се чувствате сега? Много добре се чувствам и музиката свири, весело настроение, всички сме усмихнати и така е. Ами перфектно, на този празник и на този ден хубав, 150 години, Трифон Заразан се празнува в нашия град, перфектно. Супер!
Супер съм. Много ни харесва. Празника много хубав ще да бъде. Така ни обясниха някои хора, защото ние сме от Плевен, идваме тук на екскурзия. Специално за този празник. Как го възприемат хората, цялата общност? Ами при нас и при хората, като виждате колко хора има и колко гости има и от цяла България идват, празника явно се празнува и ще продължава да се празнува и още 150 години. И дано да бъде още 1000 години да се празнува. Има ли много производители на вино в Сухиндол? Има. Имаше дегустация. Един от производителите съм и аз, ама слаб производител съм. Опитвали ли сте да правите вино, да се включвате в тази дейност? Да, правя си домашно вино, както всеки един в този град си прави. Домашно вино, най-хубавото. Какво се изисква, за да стане хубаво домашното вино? Първо трябва да стане гроздето. Да се работи, да се купае, да се вържи. И накрая много любов и работа. Повечето работа. Какво ще пожелаете на лозарите? Ами на лозарите пожелавам да имат плодородна година. Да са живи и здрави и само хубави неща. Поздравявам всички Трифон за Рязани, които празнуват. И всички влюбени, естествено, защото е ден на влюбените. Благослави се с благодата на Господа нашего Исуса Христа, Святаго Трифона, Святаго Авсентия и всех святих българских. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Амин. Време е и за нашата загадка. Първото, което имам като задача, е да ви припомня загадката от януари. Вижте какво ви питахме през миналия месец. Денят, в който прабългарите са изпращали старата и са посрещали новата година, е наричан Единак. Коя е датата? Отговора си на тази задача трябваше да изпратите до края на януари. Сега, след като срокът вече изтече, време е аз да ви кажа решението. Денят, който прабългарите са наричали Единак, е 22 декември, денят на зимното слънцестоене. Всички, които дадоха верен отговор, сега нека да бъдат бдителни. Тук пред мен, изписани на листчета, са имената на зрителите, които през миналия месец се свързаха с нас и дадоха верен отговор. Сега всичко решава късметът. По регламент трябва да има само един награден. За януарската загадка това е
Ралица Методиева от град Монтана. Честито на Ралица! А сега следва новата загадка. Моят съвет към вас е да гледате и слушате с повишено внимание. Решете гатанката. С бяла риза в тъмна стая влиза, но дорде я осветява, ризата й се скъсява. Що е то? Отговорите ви на въпроса «Що е то?» очаквам на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27, за да сме живи да сме здрави, както и на телефон 062-62-34-64 или на имейла на предаването djdz@maimunka.abv.bg. Срок за отговор имате до края на февруари. Късмет! Предстои провеждането на 7-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк. От 12 до 22 май 2016 година Велико Търново ще посрещне хиляди участници от изявени певчески формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри и групи за народни обичаи от всички етнографски области на България. Изпълненията ще бъдат оценявани в 9 жанрови категории и 2 възрастови групи. 7-ят български национален шампионат по фолклор Еврофолк ще се проведе едновременно с 20-то юбилейно издание на Старопланински събор Балкан Фолк и Световната купа по фолклор Велико Търново. Новите медалисти и национални шампиони по фолклор за 2016 година ще получат покани за участие в музикалните форуми от шампионатната система на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, а победителят в шампионата и премия от 1000 лева. Заповядайте! Фолклорът. Живата памет на човечеството. Под това мото предстои да се проведе 6-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk от 18 до 28 август 2016 година в едни от най-красивите български курортни селища – Бургас, Несебър, Слънчев бряг, Обзор и Свети Влас. Музикални изпълнители от цял свят ще представят фолклорното богатство на своите култури. Право на участие имат успешно преминалите предварителна селекция, вокални групи, танцови състави, фолклорни ансамбли, духови и народни оркестри, индивидуални изпълнители. Наградната система включва златни, сребърни и бронзови медали в 9 категории и 2 възрастови групи, както и номинации за голямата награда «Златен Орфей». Гран-при Златен Орфей, диплом абсолютен световен шампион по фолклор, парична премия и световна популярност очакват победителя. Заповядайте и нека фолклорът бъде с вас! Финалната част на предаването е запазена територия специално за имениците. Днес говорихме за Трифонов ден. Затова е редно да поздравим всички, които имат имен ден на 1 февруари. А те са много. Трифон, Лозан, Лозана, Гроздана, Василин, Радко. Бъдете живи и здрави и помнете, че името Трифон идва от гръцки и се превежда като човек, който обича удоволствията и веселието. Така че докажете, че заслужавате името си и празнувайте истински. Следващата песен е нашият музикален поздрав към вас, именици.
преди да се разделим, искам да споделя с вас една от най-хубавите български традиции – приготвянето на празничната трапеза. Освен изобилие от вино, на Трифонов ден има и изобилие от празнични ястия. На първо място е прясната пита. Стопанката може да украси с стилизирани фигурки от тесто. Например, гроздове, лозови листа, бъклици според фантазията си. Традиционна храна за празника е и така наречената диплопита или тутманик. Приготвя се още варена кокошка, готви се и омлет от яйца, чието народно название е пърженица. И още, на Трифонов ден, освен че се зарязва, трябва и да се посади нещо – лоза, дърво или цвете. Това трябва да направят момчетата и момичетата. И всичко това, защото народната мъдрост учи. Този, който през живота си е засадил поне 5 насъждения, не може да бъде лош. Аз вярвам в това. Сега се налага да поставя краят на днешната ни телевизионна среща, но не и на празника. Празника ще продължим утре, когато със сигурност ще се видим, за да честваме заедно и втория ден от Трифонците. 2 февруари, Сретение Господне!